Кое кучето? Значи, какво измислихме? Да сложим шпилки, които да минават през цялата стена. И сега трябва да се излязе от другата страна и да видим дали е така наистина. Отиваме да видим. Ти си играеш с кученцето си? О, как ще го кръстиш последно? Чарли бе. Не. Дики? Какво ще кажеш за Дики? Какво ще кажеш за Чико? Чико? Не. Ой, те виж как те гледа. Ой, той се е влюбил в те. Ето ти може да му се направи и ще. Значи тук е излязло. Дупката е излязла, Саше. Сега пробиват втората дупка. Браво. Излезе. Чудесно. Ще го заучувате? Ама, не съм още едно. Дива да го решим. Мога да мине, мине ти. Дай ти да направим ти. В кълщата да навиете ръце. Храни му, да навиете. А там, където ряза отзад на мивката, това към коя? Това към монтажа на пералнята ли беше? Кое? Да. Ага. Дай тук, рано и мрано и дай тук да... Не, аз ги гледам. Чакай се. Да, гледаш. Какво гледаш? Да. Какво гледаш? Нищо не си видял. Гледаш, пък нищо не си видял. Нека връзка да ги подготвя. Сега умотаваме кълчища, за да сложим връзката за студената вода. Да. И сега умотаваме други кълчища за топлата вода, може би. Не знам, не съм наясно какво ще става там. Кранове. Ще има кранове. Тия кранове за спиране, за бойлера. Решихме да преместим бойлера. Той беше вън. И го размонтирахме отвън, преместихме го вътре. Ще го местим вътре. Защо? Защото тук вътре е топло и няма нужда от изолационна кутия. KWD. Много хубава тениска имаш. Кой? Откъде си я купил тази тениска? Да, много ти аз. Мале, какво го правиш ти, кученце? От рождения ден на баба. Рождения ден на кой? На баба. На баба? Тя ти го даде? Да. Много модерна баба имаш. Кой? Вие сте от една и съща майка и баща, нали? Да. Окей, той трябва да види какво става. Мамо, че трябва да върна друго място. Чух, че трябва да ходи. Да, дай тръгне ключа за жене. Дай ще остави тюйта, там. Слайко. Поне ще ни тръгне водата днеска, нали? Да. Ха, най-после. Развижи, къде го остави? Да пусне вода. Отрака банка да бъде. Пръстен. Е, тук нещо дупче ли май? Там... Ви трябва да взикат и това, мач. Кушо да ви вържи тука. На бойлера. През къде ще влезе този ток? Дали през е тази дупка? Ми, там стърчеше един кабел за ток, между другото. Но що го изкарате? Ами ние май го преместихме е тук за лампата. Кой е тази дупка? Плохо или мишки? Къде ти е новото дете? Къде ти е сина? Къде го остави? Той изчезна някъде. Ти вън да го изкараш? Шпилката ти ли остави? Той да не се изахва, не се изпишка. Значи аз като гледам та, колко е дълбочината на той? 12-ка. Значи по 15 траса ще си някъде, да ги режим, а не? Толко с 15-та. По 15 излиза. Ами, да не ги режем, докато не сме ги вкарали. Като няма, ние гледаме ви според тези. Не, бургета ги им колко е. Та бургета колко е? 12-та, да? 12. Трябва пак да измеря, аз че. За всеки случай. Да я измерим. Аз... 15 е за Майя. Тъй, като гледам, май 15 е за... Шерхан, искам да изкараш Чико, да го изкараш навънка. Къде?
Ми при другите е там да си играят. 14. Значи грижа на 16 ставам. Точно ще вземе да се изака тук на килима. 16 или 17. Я да го видим. А, добре. Изкарай го, изкарай го. О, не, не. Той вместо да го изкара, той е вкара още кученца вътре. Изкарай ги всичките вънка. Кота си, Жо? Давай сега, затваряй вратата. Бързо, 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 бързо. Кой е по-пен, като е вече цени тогава? Ето ли? Ага, това са мечи връзки за бойлера. Няма, няма, да. Сега, какво ще правят другата стая? Няма ли отпочна интернет? Аз го спрях. Трябва точно да закачи на той. Да. Hello, my dear friends. What are you doing? Working as a worker. As hard as you can. As hard worker. Ей, те, що не ги махна дървените? Тези? Да. А, не можеш да го издърпаш нататъка? Става тежко сам. Добре. Тук трябва да има друго. Кво стана? Кво стана? Нещо? Тук трябва да има една друга редукция. Да. И сега какво? Нищо. Сега трябва да бължим и тия работи про мигите връзки. Давайте, кой газ го държи. Пусти ма, пусти, аз го държа. Малко се връщаме да видим как се окачва бойлера. Чао, чао! Съжалявам, че не можах да хвана момента на вкарването и закачването на бойлера. Но накрая го закачихме. Майсторите го закачиха. Чао! И сега се опитва да вкарат мивката. Обратно, както си беше. С бойлера на мястото. На клиническата мивка си. Моля? На клиническата мивка. Назад. Его е те. И насам може или... То оправиш как да оправя? Ми те оправят, няма как да мине от кабелите. Такова те е. О, ма ви знаете ли какво? Фризера? Да. Не сме вкарали фризера? Че дали после ще пъша вкарам фризера? Как? Той не може да влезе. Как ти може да влезе? Как ти може да влезе? Ами, как ще влезе? А, директно от отпред. Отпред, нали? Да, добре. Нали оттам го изкарах? Ами, мисля, че така го изкарахме, да. Той не се налагаше да местим. Не, само за пералната. Е, ради, добре. За пералната ли? Ти си направил жив инженер. Що? Имаш ли инженерно образование? А, имаш ли ВИК? Овчар. Имаш ли ВИК образование? Аз за кой искам да ги взема тия гъски? Искаш да си овчар? Да, аз съм овчар, да съм завършил овчарство. Че пак? В котел. В котел? Да. Колко години учи за овчар? Три. То за отвиждане на камили. Момент. Как за камили, бе? Какви камили говориш? Какво? Да, Пламенчо. Дай ги тия обръчи и лакъчи, къде да ги сваля. На ъгъла? На кой ъгъл? Ей, там където са двете кутийки в момента. Тука някъде.
Не, не, другия ъгъл. Е, там, където са двете кутийки в момента. Така? Едното да сочи навън, другото навътре. Така, ясно. Другото? Едно само правим за сега. Само едно? Да. Добре. Ще измисля друго, мисля, че нямам друга двойка. Те къде са тези? Под тебе, до теб в момента, под... Да. Добре, къде са тези шпилки? При мен ли са? Само ти ще ми кажеш. Как ги правим? Тези двете? Да. Това малкото остава. Не можеш малкото, ти ми каза, че не може да ги хваниш две малки. Да, защото шпилките. Това е едното голямо, другото малко. Да. Значи, мисли за проекта. Тя сега ще сънува. Аз не можах да снимам сега майсторите как закачат бойлера, докато ние говорихме. Давай, давай, давай. Няма, те го закачиха вече, изпуснах ги, край. Е, майстори, сваляйте го. Не, не, край, изпуснах ги. Сваляйте бойлера. Клипа изпуснахме, изпуснахме. Край, аз затова точно ти правих. Трябваше да има. Нали ги купихме минали? Един път купихме такива и тук трябва да са. Дай да видим къде са. Жели! Къде е Желчо? Нещо песък там прави. Жели! Там вече не послушни, бегаме. Взе да се скандава нещо. Чай, метата да е там. Да, ето има. Къде да вземе на тази метата? Метлата е там. Бойлера стана лодка. Браво, да. Ма то направо все едно беше да. Правено за там. Направо не мога да повярвам как... Началото ти казваме, че трябваш да го слагаме тук. Ма аз тогава нямах си на идея къде да го слагам. Сега вече после... Последствие ми дойде акъла. Идеята виж колко е тук на сухите. Да, да. Имаш всеки един канализация, трубчета, но не пък трябва да чмити. И ти ги давам да ги прибереш маншуните. Но ви ми били труби. Значи замръстало да е. За едно бяло. Мекичкото е едно пластмасово гъби. А другите майстори те кара да намериш за тях тяхните. Виж първо тяхното. Виж първо тяхното. Виж първо тяхното, чули? О, тото иде кичкова. Ама чакай, чакай, чакай. Не сме умели тук зад хладилника. Аз го уметах как? Не, не, не. Дълбочина, в дълбочина. А, ей те. И под бойлера, ако можеш. А, сега вече стана. И сега дай напред. А, то шкаф много лошо, те се отваря. Ще има правил. Не, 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 повечето и не. И не, няма не, страшно. Ще превърти, ще го скинем. Превърти, няма, да. Аз, няма да го превъртваме. И чакво си мъжкат ми ти. Разбира се. Аз трябва да отрина пола, поне. Сега да някаква фирма да ме вземат за метач, то пъти пола. Пъй се гласа, Джеди. Отмебена, мебена марка, надя се. Айде. Контакта трябва да вкараме някакъв контакт, знаете ли? Там имаш контакт. От тук излизаше някакъв разклонител. Има, то си и там разклонител. Ами трябва, добре. Вече друг разклонител ще си стои за бойлера. За какво ми е друг разклонител за бойлера? Трябва да включиш те. Е, разклонител, направо директно кабел трябва да пуснете. Ма, за какво? Тоя бойлер няма ли си контакт? Имам, но трябва да докарат кабел. Давай, къде му е контакт? Ама трябва да... Да, виж толкова специален бойлер с контакт. С контакт трябва да го вкараме в контакта му. Ама контакта му, то контакт ти е слаб. Не ми, защо да ми е слаб? Е, той е на отделен бушон ли трябва да бъде? Той тук е жата, знае, аз мога да кажа нещо. Нещо. Изука ти куши, той ще знае, че хвала. Е, че ска... Ти тук къде? Давай, бутай. Готово. Край. Ама готово не е край. Защото ние сега, за да го включим в контакта, да, трябва някъде отдолу да дойдем. Не го да е включено, не го да е работи си. Не го тръгнал. Стана май, нещата станах. Обаче ние го бяхме изключили да ни спре тока. Ме, ако искаш, пак може да се изключи. Я да видя. Отей тук, може да се изключва. Да, его, on and off. Жели, този хладилник има on and off бутон, нямаше нужда да го издърфаш от четек само. Има, аз знам, че има. Знам, не можа да намериш на пламенчо нещата? Намериш ми някакви. Намо да изземи навън кавича. Дай да ми това крана, да го сменем и него на кучето крана. Да. Там долу, да. И финиш. Пък ако искаш крана само да смениш, пък другия път да дойдете да довършим, да прозвъним тръбите. А, ти искаш да направиш долния долу кран? Долу само да пуснем, да. Да динем, че шута е. И да сменим този кран. Да. Добре. То е навече, какво се прави? Да. А, не, има. Къде има? Искам да прозвъним всички тръби. Какво да ги правим?
Взем много време обуво, ще се пръснат тия тръби. Аз казах, едно трябва да се изкопай. И трябва да са на пролет. На мое се изпусне. Жоче не е копал. Ще се пръснат тръби, всичко ще се пръсне. Да. Значи много си почува, той трябва да почне. Слагай му лед лампи, лачи око, лачи он и сега. Добре. Ми това беше за сега. Мерси, че ни гледахте. Кажи, абонирайте се. Кажи, абонирайте се, бе. Кажи, бе. Кажи.